Казвам се Радка Добрева Колева от село Паламарца. На 86 години съм. Паламарца, ами на времето то, той село не е било тука, ама е било нагоре там, в височината, по жетва. Пък, нали, жетвари отивали на чорбажиите да женат. И едно момиче, като женат, си загубва паламарката. Казвам му паламарка, дето като женат, на ръката се слага, на ръкоите, на слопито. И загубва и не може да я намери. И казали, той село, то било като кварталче там горе, Махаличка. Ще слезе тука и става селото Паламарца. Паламарца се намира на 7 км от град Попово в северо-западна посока. Предполага се, че днешното село е на около 400 години. За пръв път името му се среща като Прамаличе в Успански регистър от 80-те години на 15 век с 85 християнски и 4 мюсюлмански домакинства. Паламарца е екстра място за живеене. Това не само малко от паламарчените го разбират, но много от англичаните, аз казвам англичани, обаче имат на предвид, че преди 5 години ги броих на пръсти. 23 народности изкарах. В Паламарца живеят около 400 човека, 400 жители, 110-120 от тях са чужденци. Имаме жители от всички страни по света. Най-вече повечето са от Европа, Великобритания, но имаме от Южна Африка, Тайланд, Чили. 23 националности сме общо като цяло. Здравейте, аз се казвам Джо Милър. Аз съм на 58 години и англичанин съм. Живея тук от 10 години. Аз съм Сони Едвардс. Занимавам се с продажби на недвижими имоти, имам собствена агенция, живея в село Паламарца вече почти 5 години и обожавам селския живот. Атмосферата е отпускаща. Няма стрес, няма трафик. Животът е лек и приятен. Лесно се живее тук, даже и времето обикновено е страхотно. Здравейте, аз съм Джон. Това е жена ми Джулиан. Джулс, накратко Джулс. Аз съм Нил Ашдън. Преди около 6 години с жена ми бяхме решили да попътуваме в чужбина. Минахме и през България. Много ни хареса тук и почнахме да си търсим къща. Тогава намерихме къща тук и дойдохме. Казвам се Стефан Илиев Димитров. Понастоящем съм председател на Земеделската кооперация за производство и услуги Паламарца 92. Кооперацията работи 4000 декара земя, от които 2000 декара пшеница, 1000 декара слънчоглед и 1000 декара царевица. Казвам се Филип Михайлов, от Русе съм, по принцип. На 42 години съм. Живял съм и съм работил в Англия. И от Англия решихме да се приберем в България. Аз се казвам Наталия, на 41 години съм, от Русе. Родом, вече гражданин на село Паламарца. Казвам се Георги Георгиев, на 52 години съм. Роден съм тук в село Паламарца. Израснал съм тук. Живота ми е минал в селото. Кмет съм, трети мандат. Като братя и сестри сме заедно с чужденците. Заедно празнуваме празниците. Те спазват малко повече дисциплината. Имат малко повече респект към институциите. И това е, което можем да се получим от тях. Български черти започнаха да отглеждат като наш животни. Отглеждат кози, патици, кокошки. Започнаха да правят наши традиционни лютеница, компоти. Търсихме по-спокойни начини на живот. Тук има голям двор с зеленчуци, място за животни. Няма такива в Англия.
и можем да живеем по-добре тук. Правя вино, сливава ракия и лутеница, компоти, труши. Ами всичко съм научил от комшиите ми. Моите ризи биволи, моите ризи биволи. Казвам се Иван Русев, председател съм на пенсионерски клуб Антола, село Паламарца, община Попово. На 74 години съм. Тук е родното ми село, тук съм роден, тук съм учил до 8 клас. След това се завършил гимназия. След това работих на летище Търговище. След това завърших учителска професия, специалност математика и физика. След това завърших и икономика. Работих на две места, докато се пенсионирам. Тук в клуба членуваме някъде от 12-13 години. Направихме една мъжка певческа група, квартет. Ходихме заедно с женската група, с смесената група на много фестивали. Нашия клуб е вече на 21-2 години. Той обединява хората да не се чувстват самотни, да стоят по къщите, ами да дойдат тук, да прочитат вестник, да пият кафе, чай, да си говорят. А така се организираха и фолклорни групи, които допринасят за запазване на фолклорното богатство на България. Нашите носии са уникални. Виждате, преобладава черния цвят. Всичко това е направено и много повече от моята съпруга. Тя почина на 1 януари в Русе, почина в болницата от COVID. Петранка се казваше. Паламарца, тъй като е голямо село, над 800 къщи има. На времето е стигнало до 4000 жители. И се направили две училища, двете махали. Последно бях тук учител 77-ма година. Тогава закриха училището поради липса на достатъчно деца. Сърцето ми се къса да гледам такива стари сгради с история и характер да рухват. Много ми е тъжно да гледам това състояние на старите училища по българските села. И съм много щастлив всеки път, когато успея да продам такова училище на човек, който ще го стегне, ще го реновира и ще му вдъхне нов живот. Едно кътче в Паламарца, където непрестанно кипи живот от 1960 година, е Народно читалище Искра, основано още през 1893. Сградата му е построена с доброволния труд на паламарчани. Цял живот съм била в Паламарца и още от първите години съм самодейка. Читалището ни беше и тук долу. И там съм правила репетиции и съм ходила и на работа. Казвам се Юлиана Петрова. След танцовия състав дойде ред и на идеята да бъде създаден ансамбъл, в който се свири, пее и танцува. Хубавите мелодии, звучните ритми на капанския автентичен фолклор, много дълго и ревностно съхраняван в село Паламарца от поколения наред негови жители. Аз се казвам Антония Петрова Пенева и родителите ми, баби, дядовци, всички са от Паламарца и тук живея доста години. Аз съм Донка Георгиева, от 35 години живея в село Паламарца и го приех вече като мое родно село. Ще готвим типичното паламарско ястие – раки, което е предназначено най-вече
за бъдни вечер, като постно ядени. Нали? Сега да ви кажа плънката от какво се прави. Понеже по-бавничко нали става, първо се наситнява праз. Задушава се, прибавя се ситно накълцано кисело зеле. Не е много, да кажем 4-5 лъжици. Това, но ситничко, задушават се заедно, след това се прибавя червен пипер, подправки, черен пипер, нали, малко чубричка, залива се с малко зелева чорба и малко вода и това нещо се остава да набъбни. Ето, което вече, това е плънката на раките. Тази плънка започваме да пълним раките. Раките представляват сухи чушки, които си ги изсушаваме всяко лято. Специален сорт, който е за раки. Когато купихме къщата, тогава живота в селата беше друг. И все още навсякъде имаше и кози, и овце, и прасета, и кокошки. Аз съм преживяла тези неща. Тук двора ми беше пълен с животинки. Всичко си сеяхме и благодаря, че съм здрава и може би е оказало влияние това, че съм се хранила с екологично чиста храна, произведена от мен, от нас, от моето семейство. Тук се чувства свободата, тук се чувства чистия въздух. Дори дъжда, когато облаците се натрупат, той не се изсипа в Паламарца, ами отива към Попово, към Търговище. Вече сме ги направили раките, да. И ако те свършат, нали, това, което сме приготвили, правим и няколко сърмички от зелеви листа. Допълваме и слагаме да се варят. Ей, така покриваме. Исках да кажа, че ми се налага да живея в голям град, в София, но винаги сърцето ми е теглено сам. Когато в средата на 19 век тукашните християни поискали да издигнат свой храм в село Паламарца, трябвало да вземат разрешение от османската власт. Да се получи обаче такъв ферман се оказало много трудно. Тогава един местен човек, дядо Йордан, направил свидна жертва на ползородо и дал дъщеря си за съпруга на голям османски военачалник. Черква може да бъде в земята, но покрива не трябва да бъде по-високо от седящия на коня. А това е заради, виж каква жертва е дал дъщеря си. И този човек, дядо Йордан, виж какво нещо е силата. Знаете ли с колко го е дарила живот? С 110 години. Наше село има много англичани. Те са над 130-140 къщи вече. И интересно, те повечето са католици, обаче добри човеци идват и посещават черковете. Много се радвам за това. Много се радвам за това. И много се разбираме с тях.
Аз съм оператор на кран. Управлявам кранове. Продължавам и до сега веднъж годишно да ходя в Англия, да работя като кранист за известно време и после се прибирам тук да си почивам. Тук животът ни е много евтин. Сами си отглеждаме зеленчуците в градината. В България не харчим много пари, но идваме предимно заради спокойствието. Живеем си живота. Ние не говорихме никакъв български, но въпреки всичко, когато се нанесохме тук, повечето от съседите дойдоха, донесоха ни плодове и зеленчуци от градините си, донесоха домашно вино, показаха ни, че сме добре дошли тук. Това беше много приятно, помниш ли? После, когато понаучихме малко български, успяхме вече и да си поговорим с тези хора. Намерихме много добри приятели тук. Казвам се Никола Колев. Роден съм 41-а година, сега съм на 82 години и половина. Как се запознахме, добрите хора винаги се срещат начин да се запознаят и да си говорят. Съм е много възпитан, много работлив човек, просто нямам думи. Впрочем, няма от тук, от Паламарца, англичанин, който е да влизал в някакви спорове с местното население, нашите хора ги уважават. Мисля, че не е достатъчно, но все пак ги уважават, за да не влизат конфликти с тях. Англичаните са много услужливи, много топли хора, за разлика от това, което мислехме ни за тях, че английския народ е студен. Нищо подобно, нищо подобно. Много хора работят при тях и заплатите на децата не е паламарска или българска, ами си поне средна английска. И не само това, но те участват вече и в живота на паламарца, социалния живот. Аз съм Даниела Атанасова. От 4 години живея в Паламарца и се грижа за къща, за гости. Собственикът на къщата е англичанин. Негова е била идеята. Не само, че е колектен, той е щедър. Аз съм едновременно и пепеляшка, сметлата и спарцала и човека, който се занимава с хората. Те са колоритни, те са различни. Въпреки, че много, много често не са такива темпераментни като нас. Интересно е покрай тях. Другото, което е, те са платежоспособни, те осигуряват оборот на магазините. Защото сега, без да навлизам в никакви подробности, знаете, поселата населението е застаряващо. И хората не могат да си позволят да поддържат някакъв бизнес, докато тук има три магазина и е добре. Къща за гостуващи роднини и в останалото време къща за гости. Това е формулата и за двама щастливи пенсионери от Йоркшир. Винаги сме си мечтали. Винаги сме си мечтали да се откъснем от градския живот. Да си променим начина на живот. Да имаме селска къща, да сме независими, да имаме свое стопанство, което да ни храни. Но знаете ли, оказа се, че аз не мога да коля животни. Това вече са само домашни любимци. Всички животни, които гледаме тук, кози, патици, кокошки, всички са си постоянни жители у дома. Никакви животни тук не се ядат, само яйца и мляко.
Казвам се Стефан Станчев. Родом съм от Паламарца. Тук съм израснал и тук се живея. Животно да гледаш, може едно кот и да е, трябва да го нахраниш, да го напоиш, да му предоставиш условия за живот, за живеене. Пък особено овцете най-трудно се гледат. Защото овцата трябва, когато агнилна кампания има, трябва да ги следиш, коя ще се лагне, трябва да й помогнеш. Някой път трудно се агнят. Трябва да се отделят, като са под вяганцата, да се разделят майките. Кокошките по-лесно се гледат. Те... Важното от начало, нали, като пиленцата, като пораснат, вече тогава и храненето. Хранени, чистени. Казвам се Тихомир Колев Дочев, на 50 години съм и бизнеса ни е производство на овощни дръвчета. Също така и имам и овощни насаждения, които възлизат на около 120 декара. В нашето семейство повечето са агрономи. Как се захванахме? Ами баща ми пое всичко отначало, запали и нас и ние също покрай него и ние се овлякохме. И сега стана така, че вече няма отказване. Има много трудности, основно липсата на работна ръка. Много трудно намираме работна ръка, основно забранието на продукцията. Няма хора, хората избягаха зад граница, по големите градове. Срещаме доста трудности в работата си. Едно от първите места, например, е намирането на работна ръка, защото няма желаящи вече хора, младежи да работят в селското стопанство. Наистина по кафенецата и с града и селото е по-добре. Там си стоиш на стола, чакаш да ти дадат някаква помощ. В България никой не търси работа. Всеки търси лесна печалба. И ако може, без всяко усилие, без да си мръднат пръста за нищо. Няма нищо страшно в това малко да си изпоцапат ръцете. Ако всички стоим чистички, няма как да стане. Земята сама няма да ни го даде. Ние трябва да си го отвоюваме, ние трябва да си го заработим. Всеки различно това, което търси в живота си. Когато бях по-млад, търсех големите градове, големите пари и така нататък. Сега в един момент си казваш, че нали, има, ние сме чели книги за минимализъм и така нататък, че можеш и по-спокойно да живееш, можеш и на по-свободно място да живееш. Не ти трябва големия град, който да те напряга. Ние сме почнали от брането на ягоди в Англия, когато отидохме там. От най-ниското, от най-трудното. Постигнали сме неща, които тук може би по-трудно щяхме да постигнем за много по-кратко време в активните си години. И някакси сме взели всичко това, което сме имали нужда. Ходили сме по почивки, разполагали сме с много средства. Да, но от друга страна, нашето дете през лятната ваканция ние почти не я виждахме. Идваше свекъра ми, който се грижеше за нея денонощно, защото ние работихме по 16 часа. В чужбина не е толкова лесно, колкото всеки един си мисли. За да постигнеш нещо, трябва да се трудиш много. Града е много пренаселен, мръсен. Въпреки всичко има си своята красота, на нас ни е харесва, но търсихме нещо, което е тихо и спокойно. Където аз, примерно, мога да си карам колата на спокойствие, без да се притеснявам, че някой ще ме блъсне или няма къде да паркирам. За момента сме тук и сега. Щастливи сме и ни харесва това, което създаваме и правим. Харесва ни селото. Тук в България е чудесно. Майка ми и баща ми помагат ми. Да, може би училище е малко трудно, ама с помощта на всички се справя. И имаме всичко, което имаме нужда, за да живеем добре тук. Няма нужда да ходим в чужбина и да бъдем слуги на чужденци.
като можем да се реализираме тук. Въпросът е, че малко е сложно все още системата и всичко като цяло, но аз виждам позитивните неща. Виждам, че много хора се връщат, много хора работят онлайн, различни видове, било YouTube канали, било развитие по някакъв, правят собствени продукти от билки, които са направени, набрани в България. Така че надявам се и виждам плюсовете. Виждаме разликата от преди 10 години, когато нас не нямаше в България и сега. И се надявам все повече млади хора и семейства да се върнат и отглеждат децата си тук на свобода. Село Паламарца е точно уникално с чужденците. Слава Богу, че додоха да отворят очите на много от нашите хора за истинските неща в живота. Аз им се възхищавам, честно да ви кажа. Наистина, те са дошли да си изкарат повечето старините тук, нали, на спокойствие, но има много неща, които можем да научим от тях.